София шествието потегли от паметника на незнайния войн, премина през централната градска част и завърши пред паметника на Съветската армия. Стотици граждани, сред които български ветерани и представители на военно-патриотични съюзи и организации, се бяха събрали да отдадат почет към загиналите по време на Втората световна война. Потому что это день, который принес свободу, как Съветския. Днес е денят, който трябва да тачим, защото той е донесъл свободата не само на Русия, но и на цяла Европа. По време на войната загиват над 30 милиона съветски граждани. Именно за това войната е голяма трагедия и загуба за всяко семейство в нашата страна. Много съм благодарен за всичко на българския народ от това, което виждам тук. За тази подкрепа и атмосфера, която сега виждам. Това ми е първият ден на победата, който празнувам в България и съм много впечатлен. Вълнението на днешния ден бе огромно и за част от ветераните във войната. Днеска е свободата на България. Ден на победата на цяла Европа даже. Да си пазят България, да е мир, да няма вече войни. Войната е нещо страшно. И трябва да се помни и да се бори против войната. Празникът пред паметника на Съветската армия завърши с поднасяне на цветя и венци в памет на загиналите руски войни.